Здравейте хора, игра Team Fortress, с мен е Master Kill. Йо, здрасти! Днес играем Team Fortress и ще ви покажа хората, който е играл тази игра, само че без никакви дрехи и такива, за да видя дали ще ви хареса. Ще ви покажа нормалните. Аз пък съм Master Kill, стрейджове, шапки, ама Това съм тъп накратко. Това е скаута. Той има бързина, има пистолет, както виждате, бухалка, пушка, някаква такава. Добре, това беше скаута. Това е солджа. Ще омахна нещата, за да видите какъв е нормалния. Вих, беби! Той има лопата, гранатомет, хубава каска и помпа. Да, всъщност базука. Базука! Окей, Това това е пилото. Той има нещо за горене, пушка също. Да, огнехвъркачка. И само да си сложа пак нещата. Добре. И добре, това е демомена. Той по обикновено има. Сега е гранатомет. Сега е. Това е. Знаете, като натис. Лепкави бомби. Да, благодаря ти пак. И оригиналното е с бутилка. И сега играеш, защото на хората и писат. Това е тежкия. Той, както виждате, има тежкица, пушка и ръце. Много са яки. Добре. Това е инженера. Има едно оръжие, което... има един вид оръжие, които колкото хора убиете, толкова ви пише. И аз имам от тези оръжия. И аз имам няколко. Това е инженера. Той може да постоява такива, дето стрелят и някакви... Сентрита се наричат. И да. И той има пушка, пистолет и... Помпа, бе. Помпа. Да. Помпа, пистолет и... Помпа, пистолет и... Такова нещо, ето трябва да стои. Това е медика. Той има, както виждате, пистолет, който изстрелва стрели. Доктора. С това, като насочиш на някой човек и с това, като насочиш на някой от вашия отбор, му дава кръв, да. И това е бонусала. Окей. Това е снайпер. Той има снайпер, самъга и кукри, мачете. Много е як. Това е спая, както виждате. Има револвер, нож. Може да се прави на други хора. Да, може също да се прави на други хора. Това тук няма да ви го покажа. Има този часовник, като натиснем десен бутон, ставаш невидим. И това е сейпър. Окей. Аз започвам скаута да играя. Аз пък съм скаут, сега ще ти размажа скаута. Както виждате, аз не съм много добър. Някой ме цепи отзад. И аз. И да, убиме този. Сега ще ви покажа. Master Kill те цепи отзад. Окей. Да си сложа нещата, че не ставам за букулки, иначе. Не ставаш ли да бука? Аз не съм демомен, защото съм много добър на него. Добре. Сега ще ви покажа солджа. До някъде съм по-добър с него. Защото аз по-обикновено не съм добър с никой от тях и да. Както виждате, долу хората си чатат. Както виждате, аз съм червен. Трябва да убивам сините. И... Те са чак толкова тъпи, за да знаят какво. Те са умни. И от тебе са по... Ама те, които не играят тази игра, искам да ги вдъхна да я играят. Това е един мод да им е код. В него трябва да завладяте и това за определено време. King of the Hill. Кара на планината. И точно това да е планина, както виждате. Странна карта. И така, когато излезе, означава, че сте открили някой айтем. Айтемите можете да си ги сложите, както видяхте тук. И сега ще ви покажа крафтинг машината.
Като сложите едно на солджера и друго на солджера, се получава това. А пък с това, ако сте премиум, аз съм премиум, и сложите... Защото аз му го подарих. И сложите 3 такива, с такова се прави рекламията, с рекламията се прави такова. И като сложите 3 такива, печелите шапка. Не мога да ви кажа точно коя шапка, но някоя шапка. Добре. Както виждате, биха ни, тичаме като бебенце или нещо такова. И сега ще ви покажа пилото. То е много яко. Казвам ви, просто не съм много добър в тази игра. Както виждам, сега наблюдаваме някой, той се самоуби, браво. Окей. Сега ще ви покажа как се играе с него. Може някой шпионин да ни удари отзад с нож. Такова. Играят приятелски, но това не е добре и ще трябва да ги убивам все пак. Не ми пука. Добре, сила! Така изобщо да е честно.